На Димитров ден традицията повелява да умесим пита с ябълки. Ето моя прочит за мека погача под формата на ролца, плънка от ябълки, тиква, канела и малко кафява захар. От всички съставки умесих много меко тесто, което прегънах 2 пъти и оставих на стайна температура да втаса. Разточих го равномерно и разпределих плънката, след което го навих на руло. Нарязах го на шайби и ги подредих в тавичка, намазана с масло. Оставих ролцата да втасат повторно, след което сложих печивото в предварително загрята на 180 градуса фурна за около 35 минути. Погачата направих с обикновен активен квас, който по никакъв начин не повлия на вкуса, а придаде чудна въздушност, мекота и подчерта естествения аромат на съставките. Ролцата станаха толкова пухкави, меки и ароматни, че препоръчвам горещо да ги опитате.